Здравейте, ютубери, си. здравейте, VBOX. Аз съм Stormcrafter, а това е Venom Extreme. И изправя сам Survival, сори. И дами и господа, ако искате да видите най-якия портал, който се само включва и изключва, моля, напишете на коментари и следващия път ще го имате. Стъкам си микрофона за малко. Съжалявам, че ми лаги така, но за времето ще се оправи. Аз съм жестоко ядосан, защото едно малко копеленце ме изнервя. И утре ще става по-винетки. Нещо, което го написва, точно написва негов така по-важен роднина и не става много хубав резултат в края. За тях, ако ще ми... И така, и ако той гледа това клипче, но той ще го гледа, защото той редовно следи моят канал, а това клипче ще накарам потребителите да го гледат, той ще разбере, че Ацид 55 ме бесен и че ще има сериозен двубой между тези двама дуелисти. И защо пак се влязох в портала и трябва да го загася на портала? И дами и господа, кажете коя система повече ви кефи, тези, които гледат, макар че изобщо не са много, би казал, че са прекалено малко. Тези, които гледат тези клипчета на 55. Да, защото това ми е първо клипче, ама както и да е. Така да и моля да кажете в коментарче, повечето от вас, разбира се, нямат YouTube канали или пък са толкова мързеливи, прости и жалки хора, че не сабскрайбват или лайкват или коментират. Само тези, които по-нататък искат нещо, само те. А между другото, кеф ли ви моя скин? Дайте колко яки. Маската ми се пъква. И моля да кажете коя става повече ви кефи, Mac или Windows, защото аз съм с Mac, а AC55 с Windows. Да, на този отговор може и сам си отговориш. О, джунгъла. И кое е по-доброто, ако мога да питам? Логично. Mac. Хората могат да ги кефи повече. Вече има 16 гигабайта RAM, човек. Май го дебеля, Това клипче му го прати да гледа. Прати му го. По-добре за мене. На мен ми драме, не аз мога имам 12 гигабайта и съм на Mac. И след малко ще трябва да си лягам, защото ще ме карат си лягам. Ама е бахти фъканото. И дами и господа, кажете дали ме ви кефи моят скин. Макар че в момента не го виждате. Ми лагиш и прощавате му дразни. Кой те дразни, е? Лагването. Бърза, красива, бързо. Дами и господа, в момента си правя пътека от Enchanting Tables. Не се ебавам, да си правя пътека от Enchanting Tables. И в момента стъпвам върху книгите знак на протест срещу училището. И сабскрайбвайте, ако ми сабскрайбвайте, ако искате да не ходите на училище. Добре, това наистина беше тъпо. Що? Защото всеки не иска да училище и никой не те сабскрайбне за това. Гледай си работа. Това е грубо. И до някъде да сте прав. О, идеалното място е за идеална къщичка. Така че, дами и господа, благодаря за онези 100 сабскрайбъра, които направихте за мен. Да сте живи и здрави. И да не ходите на училище. Прави корави, нека да завършат тия прости изпити, после да си правим клиповете, да си живеем живота, за кефиме картагнита. И така в момента, да знаете, дами и господа, направих най-якото нещо в Minecraft. Енчантнах си Diamond Match на 5 лева. Аз паднах при много овци. Като майката на Майнио, който ме дразни. Така да е, господа, Майнио се намира. Е този човек, който беше заподозреният в тази дискусия. И който утре ще бъде преди. Разбира се, кой не вади глупости.
Разбира се, дами и господа, Ацит 55 смята, че ще пребие То не ще го пребие, направо ще го смачка. Аз казах, че смяташ, не съм казал, че ще го пребиеш. Тъй като той може да извика гвардия от неща. От цигани, от майка си. Майта. Сега. Съжалявам, че така лаги, но